Първо бе поставен контейнер в жилищен комплекс Орел на паркинг в близост до супермаркет и печатница. Съдове има и до средношколското общежитие в посока площад Ларго, до товарната пяца в района на 16-етажните блокове, на паркинга до младежкия дом, както и до обращалото в квартал Водна централа. Върху металните контейнери има ясни и подробни надписи какво може да се изхвърля в тях. Стари дрехи, обувки, чанти, пердета и хавлии, като те трябва да са поставени в добре затворени турби, оказано е и как точно се изхвърлят текстилни отпадъци. По време на тестовия едномесечен период контейнерите ще се изпразват от представители на фирмата веднъж седмично.